Започна ремонтът на 50 автобусни спирки в града и в селата на община Благоевград от работници на фирма Биострой. За период от 2 седмици ще бъдат поправени тези, които са в лошо състояние, изпочупени и облепени с обяви и реклами. Ще бъде подменен поликарбонатът на местата, където е увреден или счупен, а конструкциите ще се боядисат. Ще се забави само обновяването на двете спирки при ЗМК, които са монтирани по различен от останалите проект и са от различен материал, чиято доставка ще закъснее с около месец. За да се предотврати лепенето на различни обявления по спирките в съседство, ще бъдат монтирани допълнителни табели за жалейки и афиши.